Какво им правите на тия коли, бе? Караме ги, бе. На тия коли какво им правите, бе? Типови нафта и караме. Началника, да снимам началника. Началника да Не снимам. снимаш с Томпсън. Началника снимам. Където е Томпсън? И тук едно Ауди чупи на 80. Днеска е ден на майстора. Петък ден на майстор, събота на башмата. Айде. Айде, Сега да вратата видим как зад. пали. Обаче ръчната не ми държи много. Тя не ти трябва. Не ми трябва. Щом казваш? Запиши как пали. Слушай ми, бе. Тя запали ли, бе? Бензинка. Бензин. От бензин, да. Верониката? Не съм очаквал това да слушаш Вероника. На майстора. Айде! Айде!